Ле-ле-ле-ле. Никога не съм си представил, че ще имаме чак толкова много избори за подобрения по тази кола. Той какво направи тук? Що е? Той е да дръпна ръчка. Кто е дръпна ръчка? В днешният епизод на Need for Speed Payback един скенас ще направи Астън Мартин за дрифт майка. О, видяхте го! Чакай, мак! Джейк Пал, къде се запътил, братко мой? О, с двойди фокус, че си тук, а? Свежо месло, точно така, мак. И той откъде трябва да го откинем. Скамас откива Джейк Пол. Ще го изфръгаме от ето тук. Приплеснете лайк бутона и ще се опитаме да приплеснем Джейк Половицата. О, чухте го как грухти. Уоу, какви скокове направо, това е наистина. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback Майка. Както може да видите, в момента отново сме тук с нова кола. Историята за тази кола е доста интересна, затова сега ще ви пусна запис от намирането и... Abandoned car... Опананка... И застава на колите си намерихме този Plymouth Куда, естествено ще го съберем. Няма как просто иначе. Уоу! Майко мила. Добре, трябва да закараме тази кола до рап. По възможно най-бързия начин в такъв случай. Ле-ле-ле-ле, тук що си намерихме? Изостава на колица. И ни гони полицията. Само няма гониш, брат. Сега ще го откинем. То виждане. То виждане. Ле-ле-ле, той се потроши. Зъбите долу е положението. Мале. То няма... прибивание, разбирате. Тази кола няма управление. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, направо наистина. Оооо! Няма да ми правите този мръсния капан. Може колата ми да е някакво хупти лодка, но поне има спирачки. Уоу! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Какви са тези приплесквации, дивите, които получавам от ляво и от дясно. Право спри се! Спри се, ме, охо гадно! Айде, време е за енчалади. Оп! Дрифтирима с драг кола. Сега ще има оффроуд с драг кола. Дали не полетяхме? А той печага с F-150, какво си помисли? Поредният Dodge Challenger прелита пред мен. Той е виждан така по цяло нея в пустинята. Уоу, какви скокове направо, това е наистина. Тази кола скача и то доста. Добре, единството, което трябва да направим е да се забием в стена, за да избягаме явно. Харесва ми начинът, по който работи тази игра. То това беше нещо доста интересно, просто е така се разхождах и се натъкнах на това. И освен това, както може да видите, има супер много ротейшн, просто като дам малко газ, носът се вдига, задницата кляка и по това усещаме, че тази кола ще прави някакви невероятни уилита. Но, нека се огледаме дали няма някой отляво и дясно, майко. И сега ще опитаме да направим именно това. Ще застанем ето тук. И така ще се наместим, за да не отидем в бензиностанцията, ето там и... Сега ще се опитаме да направим едно уили. Та нека зададе малко енчалада. И... О, във въздуха сме! Леле, мале. Това беше някакво невероятно уили. И виждате колко бързо ускоряваме. Но от самото начало мога да усетя, че тази кола се усеща като кораб. Мисля, това може да се движи само в... Добре. За малко да приплеснем две коли, но се отървахме и приплеснахме само това Infinity за нас. Тази кола се управлява като една истинска лодка, направо кораб, направо лайнер. Положението е... караме ли лав лайнер? Този Plymouth Куда всъщност е адски рядка версия и цените им в момента са... Престава напросто. Но, ако сте гледали предният епизод, отключихме тези нови два класа. Единият от които Drift Trail, а другият Drag Race. И имаме кола за драг. Въпросът сега е какво ще измислим за дрифт. И едно птиченце ми каза, че играта има нов апдейт. Та нека направим и така малко стоинг да се разкараме от пътя, защото не искам някой да ми... плъсне количето, въпреки че той е супер ръждил в момента. Ще го поправим, ще го направим... идеално. Но, нека си отворя картата за пореден път и нека дойдем тук долу в града на Drift Dealership-нята. Нека се телепортираме,
защото това е на пичковци отново. Като всяко едно друго място в тази игра. Та нека видим новите коли, които имаме. Това всъщност е Infiniti Q60S. Добре, трябва ми нещо малко по-различно. Нека видим дали това, което търся, е тук изобщо. Unlocked with a core pack. Няма значение, че това е Deluxe версията и че струваше толкова много. Просто всички нови коли явно ще трябва да си плащаме. И след това казвате, че ние ютуберите сме адски стиснати и не даваме пари за абсолютно нищо. Е, както видяхте тук, що не е точно така. И ако искате да ми помогнете малко, може да слезете долу и да приплеснете лайк бутона. По този начин ме подкрепите и ми позволяете да правя разни такива штуроти и да ви показвам нов контент от подобни игри. Окей, дами и господа, след това излюперисти райони. Трябва да си отворим картата и да дойдем тук до Drift Dealership за пореден път, за да може да си вземем новите коли. И до там имаме една права. Затова нека да правим един обратен забой така. С този кораб, който майко ми, това нещо изобщо не иска да завива. И сега ще му дадем малко енчилада. Вижте как се вдига просто, имам чувство, че... Леле. За малко да караме на една гума. Не знам какво качване има това нещо. Дали е на Live Axel? Добре, тук ще се блъска, явно. И не знам дали това нещо е на Live Axel или какво. В смисъл няма какво друго да е на Live Axel, но просто управлението е трагично. Почти стигнахме до Дрик. Да, спомняте си Дрик от предния епизод. И сега нека влезем вътре, за да видим дали ни очаква нещо специално тук. Бой! Поне хубавото е, че струват 0 долара. Поне за това не трябва да даваме пари. Не трябва да даваме ингейм пари. И тук имаме Aston Martin DB5. Вижте колко красива е тази кола просто. Това е автомобил на вечна красота, ето така. Леле, колко е красива тази кола. Гордостта на Джеймс Бонд. И освен това, тук имаме този Firebird Trans Am, който също изглежда бруталистично. Леле, маля. Това са две изключително красиви коли. Естествено, DB5-тицата е малко по-красива. И освен това, това нещо се максаутва на 399 левел, което значи, че може постепенно да си го апгрейдваме, докато накрая не го набозим на макс и станем най-добрите дрифтери в тази игра. Което може и да не стане, но може и да стане. Това нещо между другото има 282 коня, което за 1950-те е било немалко. А Trans Am, естествено, 200 коня, гигантски американски Velsmak, по-широт Velsmak, който няма абсолютно никаква мощност, знаете как е било, но с правилните модификации мисля, че ще може да изпратим тези количета в 4-те цифри. Но, нека разгледаме тази кола. Просто вижте, красота. И двойният аусбух. Майко ми, просто тази кола няма лоша галес така. Вижте колко са тънки гумите между другото. Това е характерно за всички тези коли от 50-те. И вижте предният кембър. Все едно имаме нещо разкачено. Сигурен съм, че никой не би очаквал подобен кембър на подобна кола. Хубавото в случая е, че получаваме тези коли в абсолютно всички класове. Тоест може да направим супер билд за дрифт, може да направим супер билд за драг, може да направим супер билд за абсолютно всеки клас, който имаме в играта. Двете коли са епични. Само че не са да направя нещо абсурдно този епизод. Познавате ме, просто няма как да не направим супер билд на DB5-тицата. Това просто ще бъде нещо епично. Та нека си я вземем и ще използваме още от сега. Вижте това сиво. Hey Mac, I need your help. Mind picking something up for me? You know I'm always down. I'm always down. Sending you the info. Добре, какво трябва да вземем? Явно нещо важно за сега. Та нека чуем как звучи това нещо. Звукът! И нека не го щадим. Това нещо все пак взехме за дрифт. Нека му дадем и така една ръчка. Това нещо дрифти в интерес на истината. Вижте какво става. Вижте какво става. С правилните модификации това ще стане някакво зверче. Супер много ме кеф между другото екшен камерата в тази игра. И
тук имаме някакъв оверпас. Добре, нека видим и така, штряк. И вече скачваме на магистралата, което със сигурност не е място, на което искаме да караме кола, настроена за дрифт. Каква е тая песен между другото, чите? И нашият маг вътре се разцепва. Добре, да нека влезем в гаража и да видим какви модификации може да правим по това чудовище. Не мисля, че може да правим супер билд още от сега. It is back. Отново ли? Завърна се в Need for Speed 2015, явно ще го има и в Payback. Супер! Миначе ще имаме Еди в играта, ако не помните Еди от Need for Speed Underground единичката. Главният характер и също така последният бос. Но нека видим какви визуални подобрения може да направим под тази DB5-ца. Искам да я направим дрифтарска. За съжаление нямаме отключени фарове, но мисля, че имаме отключени абсолютно всички други части, без дифузиора, за който трябва да издрифтим 3 дрифт зони. Но това ще стане малко по-късно. Та нека започнем с предната решетка. Та тук имаме фабричната Aston Martin предна решетка. Може да я махнем. Може да я махнем и да останат само тези две сапорти в гради. Добре, това изглежда яко. И естествено може да добавим някакъв light bar. Добре, ще оставя тази опция за малко по-късно. Нека видим предните капаци. Тук имаме The Alchemist част с тези карбонови вентилации. Изглежда яко. Също изглежда доста яко. Рали фарчета. Интересно. Все пак тези коли са участвали в състезания като Tour de France и така нататък, така че е нормално да има предни фарчета като опция. Може би това ще е капака, на който ще се спра, но нека все пак да видим и останалите. Значи имаме варианти на абсолютно всички части с предните фарчета. Но мисля да използвам ето този капак. Вижте колко красива е тази кола отпред. Тези коли просто ще са вечно красиви. И да видим предните брони. Имаме тази, която маха... Тези рога на предната броня, няма абсолютно никаква идея как се казвате, и халогените. Освен това, чакай малко, ние не взехме ли тази кола за дрифт? Имаме доста интересна броня, която по-скоро принадлежи на някой оффроуд билд, но все пак я имаме. Имаме предната броня, без предната броня, леле мале това объркващо. И тук имаме карбонова предна броня. Окей, окей, изглежда яко, само че нека видим какви сплитери юнити имаме тук. Имаме този карбон сплитър, имаме това. Окей. Тук нещата започнаха да изглеждат доста интересни. О, бой. Добре, имаме някои доста интересни части тук. Определено имаме някои доста интересни части. Та, нека се спрем на този, на този или на този сплитър. Това е дрифт кола. Нека използваме този. Вижте колко яко изглежда тази предница. Малко странно, признавам, но яко. Това ще бъде доста яка комбинация. Ой, това добави допълнителни вентилации до фаровете. Знаете ли какво? Нека изиграем тази предна броня. Да бъде карбон до карбона. И сега, ето иде време да видим дали имаме някакви интересни оверфендери. Мамка му! Вижте какъв раздут оверфендер е това. Вау! Тук имаме и още някакъв оверфендър. И тук също имаме една доста красива част. Само че мисля да се спра на ето тази първата опция. Вижте колко мити изглежда това нещо. Тук просто виждаме месо върху месото и така. И следващата опция, сайдскъртовете. Нека видим какво имаме тук. Някакъв овер сайдскърт и... метални штоингенерата. Това предполагаме за оффроуд билда. Знаете ли какво? Ще почакам малко с тази опция. А после ще се върна на нея, след като изберем задният оверфендър. Тук имаме тази предната част, която може би ще изглежда яко в комбинация с първата. Тук имаме абсолютно същата част като отпред. И... Добре, това изглежда доста яко също. Та в момента трябва да избера това или това. Знаете ли какво? Нека разбъркаме малко двата бодикита. Това изглежда интересно по този начин. Или... ето това. Мале харче толкова много пари за части, които даже няма да останат на моята кола. Знаете ли какво мисля да разнообразя малко бодикита? Ще добавим тези задни оверфендери, заедно с тези предни оверфендери. И нека видим как ще изглежда по-низкият сайдскърт, естествено. Изглежда яко, между другото. Но няма да го сдържа. Сега, задна броня. Нека видим какво имаме тук. Може да махнем задната броня. И освен това може да добавим някаква малко по-чистена броня, пак без тези рога. Някаква тръба просто е така. Има тази невероятна красива кола за над 500 000 евро или даже още повече. 500 000 ако успеете да намерите една и мисля, че даже DB6-ците вървят за потолкова. DB5-ците са още по-скъпи. Имаме и нещо малко по-дрифтърско. Това между другото ми харесва.
И тази броня, която прилича на швейцарско сирене, вижте колко много дупки имаме тук. Нека използваме тази броня. Така ли, че използваме същата карбонова броня и отпред, нека използваме и отзад. И между другото може да променим малко предния грил. Ето това вече е много яко. Ето това вече е много яко. Това също, но това смятам, че е по-яко. Леле мале. И нека видим как ще изглежда този другият сплитър, който всъщност май беше този. Дали беше този? Уууу, имаме доста интересен сплитър. Само че малко се клипва с предните панели. Не знам, пак изглежда яко. Помислих малко върху предната броня и честно да ви кажа, и в обръчната броня ми харесна тази кола. Тъй като виждате, имаме тези гигантически оверфендери, всички тези масивни части. Знаете ли какво? Карбон си е карбон. Добре, оставяме тази опция а сега и преминаваме към следващата част, която мисля, че е ауспуха, точно така. Нека видим какви ауспуси имаме. И освен това забелязвате, имаме отключени ауспуси и освен това трънк ледовици и спойлери. Това защото си поиграх малко в камера, дигнах много, много, много високи скорости, пребих се много, много пъти и отключих тези две части. Затова, нека сега да изберем някой къстъм ауспух. Това между другото е интересен ауспух. Само че искаме двоен ауспух, каквото и да стане, каквито и избори да имаме, искаме задължително гигантически ауспух по Сузук. Страничен ауспух. Не, вие не сте сериозни. Сериозно ли имаме тази опция, майко мила? Леле, леле, това дали не изглежда брутално? Нека видим и с задните оверфендери, които са единствената част, които не съм купил, която не съм купил за сега. Майко мила. Добре, може би ще променим малко тази комбинация, може би и задната броня, защото така изглежда малко празно с... не празно, ами малко странно с дупка, без ауспух. Но, трънк лидове, нека видим какво имаме тук. Може да направим още дупки в задницата на колата. Знаете ли какво? Правим го. Трябва да минава този въздух. Трябва да излиза от някъде. Може да си представим, че тук има задни радиатори за по-добро разпределение на теглото, нали? Но има дупки. Важно е да има дупки. Нека направим тази кола като швейцарско сирене, майка. И сега, спойлери. Стъклен спойлер. Найс. Някакъв дъктейл. Още един дъктейл. Някакво драг крило. Масивно драг крило. Това изглежда странно, но също така и доста яко. Някакъв гигантически дъктел просто. И тук имаме още няколко части. Естествено гигантски пейки, няма как без тях. Но всички тези части, мисля, че тази ми е любима. Мале, вижте колко яко изглежда тази задница. Нека променим и стоповете. Да видим какво имаме тук, само че как се... Как да стигнем от тях? Как да стане, бе, момче? И... Тук имаме задъмнени стопове и някакви реворкнати стопове. Знаете ли какво? Оставим фабричните за сега. Положението е малко да има дупки, но знаете ли какво? Връщаме се на фабричната предна броня и на фабричната задна броня, тъй като искаме малко хромирани елементи по това нещо. Все пак имаме хромирани елементи навсякъде, нека добавим още малко. Като има да има. Зверщина. А между другото, не сме разгледали огледалата. Нека видим как изглеждат те. Те имаме тези огледала, имаме тези изнесени отстрани, тези... те между другото не изглеждат зле. Тези. Нека видим как изглеждат тези. Не изглеждат зле, но сякаш фабричните... Да, оставим фабричните, те са малко по-хромирано хромирани. Оставим фабричните със сигурност. И нещо, което пропуснахме между другото е трънклида, братко мой. Не сме го пропуснали. Та мисля, че покрихме абсолютно всички опции по това нещо. Вижте колко много лампи имаме по предницата. Оставяме предните лампи. Знаете ли какво? Просто оставяме предните лампи. И сега е време да изберем едни хубави джанти. Значи тези не са хубави, но не мисля, че ще станат за дрифт. А и освен това искаме нещо къстъм. Затова нека го изберем сега. Окей, дами и господа, в момента може би някои от вас са шокирани от трансформацията на тази кола. Знам, това нещо изглежда скандално.
буквално изглежда скандално, но смятам, че то изглежда много, много, много яко. Нека започнем от изключително пъстрият и агресивен цвят. Именно е това AMR зелено, което между другото е един от по-новите цветове на Aston Martin-ите. И този цвят го има на новите Aston Martin-и, като например новият Vantage, също така Vantage AMR Pro, също така и на Project Valkyrie AMR и предполагам и на други версии, ако си платите допълнително. Но смятам, че този цвят е изключително красив и подхожда на тази кола и също така на билдът, на който сме се спрели. Та, освен това, виждате малките детайли. Върнах аз пустите както си бяха преди. Освен това, добавих, явно двойни номера. Тук има нещо, което явно ще трябва да оправим. Няма как да допуснем това. 2.13 майка. Но виждате, колата изглежда доста, доста интересно. И предполагам, когато сложим някакво фолио, може би жълто фолио на фаровете, зависи, въпреки че така супер много ми харесва, смятам, че колата ще изглежда брутално. Но, дами и господа, не мислите ли, че е време да тунинговаме това нещо, да му сложим малко перформанс части и да се пуснем на няколко дрифт състезания, за да видим какво се случва тук. Та нека направим именно това и сега ще се завъртим. Жлюп! Интересно, та навън този цвят жълте. Виждате, изглежда малко по-жълт, изглежда малко по-матов, но е прекрасен. Леле, това нещо колко е широко. Маля, това... Това е брутално изглеждаща кола. И чуйте звука просто. О! Тук имаме един завой, сега нека подрифтим. Леле, това нещо се управлява брутално. Уу! И тук ще умеем през някакви храсти, майка, така просто няма милост. Тази зона тук, правим всичко на пюренце и така. Да бели, ма бели, само няма ми слагаш така, братко. Леле. Никога не съм се представил, че ще имаме чак толкова много избори за подобрения по тази кола. То, какво направи тук, що е? Той е да дръпна ръчка. Той е дръпна ръчка. Изрода нещастен. А това даже не е супер билда. Можете ли да се представите какво ще бъде, когато стигнем левел 300 и си направим супер билд на тази кола? Ще имаме много повече части и много повече лудници. И даже може да направим някаква подобна кола за офроуд. Какво ще кажете? Но сега, нека дадем малко енчилада и така и... Дом бърна утерион и така силно положение. И освен това, в момента съм се запътил към апгрейд чопа, за да видим какво може да сложим по нашата кола. О, идва и тунел, което значи само едно. Това нещо звучи брутално. Нека дадем малко енчилада и така. Вижте колко крекълни имаме, колко... Ние нямаме спирачки обаче. И нека влезем в шоперионето. Да посрещат ни с разни работи, разни четвърти нейова части. Само че някой от вас предният епизод ми казаха, че може да дойде мед тук на кетча пакове и... Окей. Явно се отключат чак след чаптер 3. Но ето тук може да дадем пари, за да си апгрейднем колата директно на левел 16. Майко ми, това ще стигне 1100 конски сили. Не мога да си представя какво ще бъдат 1100 конски сили в нещо, което е толкова леко, нещо, което е с тръбна структура. 1100 коня ще бъдат някакви ужаси просто. Което разбира се не значи, че не може да си купим някои от тези части. С това вече почти официално фалирахме. Много е зле положението, но поне имаме малко повече коне в този Aston Martin. Нека не дали се е променил звука. О, да. Имаме си боловче вече и звучи някак си малко по... заглушено. Уоу! Парзанаме се малко по-лесно между другото, спрямо преди. Уоу! Смога ще отидем да видим за какво става въпрос. Какви са дрифт състезанията. Но първо, нека видим настройките на това нещо. Та, weight balance. Уу, може да променим баланса. Нека го сложим най-дея по-към задницата. Всъщност, няма нужда от това. Нека ги сложим най-дея по-към предницата. Ще направим
ръчната спирачка, една идея по-лека е така и дрифт енгъла ще го направим на повече. Естествено, трябва ни повече дрифт енгъла и така. Нека видим как ще се отразят тези настройки. Карен камион с извити геймърски монитори. Добре, не мога да си затворя игра. Това не е хубаво. Аха, сега мога. Сериозно, този камион краше отново от това лекото докосване. Явно сме си направили танк, дами и господа. О да, определено е доста по-игриво. Зависи какви завои ще има на онова състезание. Трябва да видим първо какви завоини ще има. Уоу! Закачихме се на този камион и стана жлюп. Но, с тия сме стояли ето тук, защото тук просто кадрите плачат. Има много растителност. Трябва да дойдем ето тук на първото ни състезание в града. Така че нека се телепортираме до тази дрифт дилършипня. Хуп-ти-ду, ето не тук до тази дилършипня. И състезанието, както знаем от малко по-рано, се намира на две крачки за това. Нека излезем малко и така и да позапалим гумите на Астон Мартинката. О, вижте колко е красива тази игра по зале слънце. Тето и тук, Shift Rock, майка, жлуп. Нека го пуснем и да видим за какво става въпрос тук. Ер Хикс седмица, хук сладко. GT86, We are the drifting freedom fighters of the misinformation age. We are Shift Lock. Имат яки коли между другото. Просто си базикам с тях, защото май аз съм единственият човек, който дрифти с DB5-ица. Това ще бъде интересно. Представете ли си някакво JDM събиране? Някакви GTR-и? Оп, като казах GTR-и. Само че моето зелено е много по-яко от твоето братко му. Въпреки, че твоето е British Racing Green. Или нещо подобно. What's your name again? I am everyone. I am no one. I am the underground soldier. Дрифтил си срещу хакера. Интересно! Братко мой! Сайдбет. Трябва да дрифтим с 200 метра. Това ми звучи като лесен чалендж, между другото. Добре. Ще трябва да се бустваме с нитро. Това вече го знаем от предишни Need for Speed заглавия. Та, нека дадем малко енчилади. И сега ще ви покажа как се прави. Съежди и багажи как се прави, майка. Е така. Жлюп. Оу, това не бяха 200 метра? Добре, това с 200 метра може и да е малко трудно. Смерно, ако нямаме някакви малко по-сложни секции. Оо, знаете ли какво може и да е малко труден чалендж? Просто нямаме такава засилка на този мап, за да дрифтим чак така дистанция. Ей, почти стигнахме. Добре, фокусирам се твърде много върху сайдбета. Ние всъщност си изпълнихме чаленджа, така че е редно да се фокусираме именно върху него. О, директно влязохме през оградата. Жлюп. Давай, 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 давай. Уоу. Добре, успяхме да си изпълним сайдбета. Какво предполагам напред ще е малко по-лесно. И сега просто какво? Трябва да си... Да, трябва да си финишираме обиколката. Добре, те останат ли някъде към 600 метра. Това звучи лесно. Между другото, това нещо се дрифти супер яко. Направо как поднася. Може би ще трябва да си поигра малко с баланса. Тъй като, доколкото знам, колкото по-напред е теглото в една кола, толкова по-продължителни могат да са транзициите. Когато теглото е разпределено точно по средата, дрифтовете могат да бъдат по-прецизни, тъй като имаме най-много контрол. И разбира се, колко по-ниско е теглото, толкова по-добре. Но, 20 000 долара, кой ти ги дава, пъхаме ги тук в джубията, мама. 50 000 доларчета си имаме. И даже дигнахме левел, левел 8. Окей, това значи само едно, трябва да си изберем спид картня. Easy you. Добре, това го видяхме, директно го слагаме. Тя малко това колко корени даде? Това даде баяко, не честно казано. И си имаме нова мисия. Тъм, супер, някакви аутологове трябваше да го... Това какво беше?
Да, ние сме Мак, братко мой. Underground Soldier. Добре. Та, нека отидем на следващият евент, който се намира... Майко, къде успяхте да го изпробвате този евент? Всъщност, този евент може да го пробваме отново. Този път ще ни даде $7000 допълнително сайт бета. Ще получим още... Добре. Та, това значи, че дрифт евентовете ще са яки за фармене на пари, предполагам. Но, сега трябва да се телепортираме от тук на пичаковци, брат. Какъв беше този чалендж да напускаме асфалта за повече от 2 секунди? И е просто да не напускаме асфалта. Окей. Тук даваме и така една ръчка, жлуп. Тук просто трябва да задържим на пътя. Нямаме чак толкова много точки за сега, защото това са първите състезания, както се казва. И искаме да позагреем, преди да ни пуснат яките гадни чаленджи. Само че и така, жлюп. О, е това вече тук започват яките дрифтове. О, да. Малко енчелада и така. Добре, много късно дадох енчеладата. Нямаме чак толкова много мощност, която да си играем, между другото, в интерес на истината. Към 400 коня са, но не са чак толкова много. В момента карам малко по-прецизно, не искам да напускам асфалта, искам да си взема челенджите, да трупаме парици, асканазици. Добре. Това така беше як дрифт, между другото, доста продължителен. Яки транзиции започнахме да правим. Добре, учи се, не чак толкова зле управлението при дрифтове. За малко да напусна асфалта. За малко да напусна... Оверфендерите. Ще да има жлюб в мантинелата. Но, ето и тук. Event completed! Easy peasy lemon squeezy, майка. 84 000 точки. Колко не исках? 16? 19 000? Днес че размазахме този евент. Но ясно, че ще дадеш бонус, брат! Как без бонус иначе? Пребрахме се още 20 000, в момента сме на 70 000. Хубави, мазни 70 000 и така. И спид картия. Нека изберем ето тази тук. Скоростна кутия. Добре, вече имаме една. Само че мисля, че тази ще ни е малко по-полезна. Дигане 20 коня. Да, вече сме почти на 400 коня. И може да трейднем някои карти. Някои спид карти. И отключихме още една мисия, която неквино къде се намира. О, тя е съвсем наблизо. Какво ще кажа сега, Underground Soldier, нят? Оръжият на буржуазията срещу нея. Сега нека се отправим към евента. И да видим какво се случва тук. Опа, грешната посока. Леле, това Астън Мартин, че е толкова красиво. Изглежда толкова странно, но и яко. Браво, брутално. Добре, на кого му трябва да огради просто тук? Най-странната DB петица ще дойде и ще ви откине оградите. Окей, да започваме следващият евент. Трябва да дрифтим постоянно в продължение на 400 метра. Това няма да е лесно. Разбира се, зависи от самия терен. Окей, даваме енчера, започваме. Да наливаме мазни челядица и така. 400 метра, нека нали ще се справим. Окей, успяхме. Този път от първия път. Те просто трябва да правим малко по-чести транзиции. И всичко е наред. 400 метра, изи! И сега е време за дрифтиме така. Силно положение, жлуп. Добре, това е супер яко, супер много ми харесват транзициите, които може да правим вече с тази DB петица. О, вижте отсреща водицата, водица с гъмазица. Леле, това е някакво гигантско езеро отсреща. Естествено е, братко мой, нали сме в такава брутална сетъп на такова. Имаше нещо супер твич преди малко, между другото. Уоу! О,
Майко мила! Това беше на ръба. Ето затова сложихме тези тръбни сайдс картове. Защото иначе щяхме да останем без карданец и направо ще да бъде не много яко. Но се познахме и така по ръба, много много яко стана това. Даже не го бях планирал. Е така сега, ще ударим един брутален дрифт на този завой. Уоу! Това вижте колко яко място е за дрифта, просто право наистина. До тук си правим 100 000 без абсолютно никакъв проблем. Къде ще трябва да се завъртим? Счупихме абсолютно всичко. Това място ми напомни на едно място в Need for Speed 2015. В планините имаш нещо подобно. И сега тук просто се завъртаме и продължаваме нагоре. Много, много яко място за дрифтене. Много як дрифт е ден. Къде ще се опитам да сцепя 200 000 точки. Мисля, че няма да е чак толкова трудно. Все пак в момента сме на 177 000. Градът е наш, майка! Добре, това място тук нещо не ме харесва. О, даже имаме някакъв чипет там, който, ако се бяхме насилили и не бяхме овладяли колата премалко, сега щяхме да вземем и секунди по-късно щяхме да се разбием. Трябва да станем нека и мит с камбазици. Ето го финиша, бум. Много, много як евент. Много се изкефих на тези завои, направо е някаква лудница. О, имаме някой човек в приятелите, който е на 370 000 точки, братко мой. Това е много. Това наистина е много, много, много. Да, супер! Успяхме да съберем почти 100 000 долара. От част си възвърнахме инвестицията. И естествено сега, дойде време за още една спидкартня. Нека изберем тази посредата. Блок, левел 5 и... който ни апгрейдва нитрото и ни дига на 400 коня. Окей, слагаме го все пак и по-висок левел. Изглежда найс, изглежда данк. И ни остават общо 3 евента с финалният бос, който между другото не е зле. Следващият ни евент къде ще бъде? Hey, Mackie, my man. You've been kicking ass in Shiplock. Good, good, good. Marcus Weir, the gambler? Marcus, Mike. Sure am. Winning too. That's all I do. Don't think Shiplock's gonna like that. Само че Маркис, вече и ние имаме Астън Мартинче. И то по-яко от твоето братко му е. Зависи по какво изпадате, дали изпадате по чисти коли или не. Но следващият ни евент се пада ето тук на някакво ново място отново. Не мисля, че сме стигали до там. Да, определено не сме стигали до там. Тук има някакъв тюнап шоп. Добре, това ще бъде някакво ново място, на което се надявам да има някакви интересни пътища за каране. Но дами и господа, понеже този епизод стана доста дълъг, ще продължим с дрик, дрифт и драг състезанията следващият епизод. И освен това ще си направим драг кола за ето този евент тук. Но дами и господа, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да смажете лайк бутона със силно положение. Ще се радвам супер много, ако го направите. И с вас ще стигнем следващия път за още скамази. Чао, чао! We'll be right back.